Oh, can you stay? Co mě přesto tu kotu jaký? Já to vidím, tu kotu z něj skupu popře. Posle. Posle ti snova pročeska. Dobre, jeho, ty mi víš, sem se půjdi. Kaj bude, molec se. Kojiš na hýbe na gosti, kaži na vůjci, kolem to ani znaje. Ou! Ne. Ти цели облок сигурно го чака тоа италианец. Сега се изреда цивки тука, ако дойде, нали като. Карине, има на италианец. Кой ще идва, я кажи. Не бе, не така. Снимай бе ръката. Снимам за от... Аз я снимам така, не за отпечатъци отблизо. Къде са криите? А, о, не може да бяга. Симонки, ти нямаш да кажеш нещо? Не, не, не. О, не, не. Не взела интервюто. Маратонки. Аз се водим сега в детската градина, там на бати, в градината. Моне! Симонче! Моне! Мони! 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 Чакайте, че сме... Чакай бе, после бе, после. Чакай да снимам и тебе сега. Чакай да не пипай там сега, защо само пречи на бъде. Къде сме тора? Ела, че стигам до мотора, бе, вез. Вез ела тук, бе. Ела тук до мотора, бе. Ела тук до мотора. Иди застани до мотора. Я те видя. Абе, ела застани там. Я те видя мотора. Не. Виж. Аз се качвам до мотора. Е, де ще падне с него? Той е на стъпенка, не е на голямата стъпенка. Марина, сега дойде на такси на 70 страници. Ако да им да пием пълно кафе. Ако искаш, вари се обличам. Това се обличам. Време. Обуй се нещо. Айди, вари, че идвам. Обуй се, обуй да. Да, ти бе, леле. Чакай, дай си да му кажа здраве. Кога ти пяме? Кога си вичко? Как се казваш? Е, чао, кога си вичко? Вичко, как се казваш ти? Кажи си името. Кажи как се казваш? Леско. Сенчо? Леско. Айо Мартино. Той. Зелето? Хай. Бабене, дямо. Окей. Айде си вече отпред. Добре. О, колеги. Добре. Мама голямо ще пусваме. Мама. Поси билянки гранди, мечето. Мали, че поне... Има ли такива видео с така, как се представя?